Кои са най-важните измерители според вас на това дали бизнеса ви работи добре? Може би ще кажете печалба, оборот, средна стойност на покупките, най-продавана стока. Всички тези неща са много важни. Според мен най-важното нещо е печалбата, но ако не можете да ги видите във всеки един момент тези стойности, то тогава нямате пълен контрол над бизнеса си. Ако само гадаете какви са тези стойности или имате информация за тях за отминали периоди, миналия месец, изминалата година, то отново нямате най-актуалната информация. И това може да ви струва пропуснати ползи. Затова в Incopos добавихме безплатен модул, който ви позволява да следите тези стойности в реално време, от всякъде, от всяко устройство, така че да сте наясно с бизнеса си, независимо от това дали е малък, среден или голям, да виждате с няколко клика какво се случва с него, какво върви, какво не върви и съответно да действате своевременно, а не с закъснение от дни или месеци. За повече информация разгледайте по-горе.